Черешовата градина на Валентин Лазаров край село Кирилово, област Стара Загора, ще ви очарова, когато и да я посетите. Образцово насъждение, в което си личи опитната, грижовна ръка на овощаря. С любов е създадена тази градина, а интелигентният избор на растителна защита и осигурява вече четвърта година развитие, което радва стопанината. Технологията на Bayer Crop Science се доказва в тази година по най-безспорен начин. От засаждането на дръвчетата до ден днешен тук не е допуснат пробив на проблемните болести, ранно и късно кафяво гниене, нито пък нападения на въшки и черешова муха. Какво експертите са посъветвали овощаря? Нека чуем! Това е една градина, която е на 4 години и в момента започва плододаване. Тя се гледа изключително с продуктите на Bayer Crop Science. Какво е направено до този момент? Тук в тази градина, по отношение на основните проблеми, ранно и късно кафяво гниене, се разчита на третиране с Флинтмак, съответно, преди и след съвтеж, а след това се продължава с Луна Експириенс около седмица до 10 дена преди беритбата, тъй като карантинният срок на Луна Експириенс е точно 7 дена и позволява много добре да се влезе в момента, когато е необходимо, за да се справим с късното кафяво гниене. По отношение на листните въшки, тук е използвано Мовенто, то е вкарано в периода малко след съвтеж, тогава когато започва реално инвазията на този сериозен неприятел. Мовенто е най-новият инсектицид на Bayer Crop Science, пълно системен, с двойно системно действие Мовенто, движи се както нагоре, така и надолу и достига до всички части на растението, т.е. и там, където евентуално имало пропуск в пръскането. По време на прошарване на плода се прави първото пръскане срещу черешова муха, тогава когато женската започва да снася във вече прошарения плод. Това е момента, в който може да се приложи в конвенционалното земеделие Калипсо. Най-силната страна на Калипсо е, че като системен продукт той има и овоцидно действие. Тоест, дори да се допуснала яйце снасене, в рамките на ден-два след това можеш да влезеш с Калипсо и то настига ларвичката в момента, в който тя е буквално там, където е снесено яйцето. Така че това е най-сериозното предимство на Калипсо, че позволява една гъвкавост допълнителна, за да не сме зависими толкова от капризите на времето. А непосредствено преди беритбата, около 7 дни, може да се вкара децис. Какво става с борбата с плевелите? Тук в тази градина междуредията са затревени и те се мулчират. Но вътре в реда трябва да се намери решение за справяне с плевелите. То може да бъде както с отклоняваща секция, така и с употребата на тотален хербицид. Тотален хербицид, който обаче по никакъв начин не засяга дървото, т.е. дори да има някакви издънки, да не влезе вътре в дървото. Такъв тотален хербицид с контактно действие е баста. Баста се използва при един такъв прираст около 10-15 см на плевелите, всичко изгаря. Ако има евентуални издънки, които в черешовата градина не са най-големия проблем, но в ябълките, да кажем, са, те няма нужда да бъдат чистени, тъй като те падат, но без препарата, в случая баста, да влезе вътре в стъблото и да затормози основното културното насъждение. Баста е тотален хербицид, който трябва да се използва всеки път, когато имаме нов подраст на плевели. Действието на баста като тотален хербицид е изключително бързо. Той действа контактно и в рамките на седмица до 10 дена плевелите стават на хербари. Гледаме семейство около 400 декара траен насъждение. Градината, в която се намираме, е 52 декара. Четвърта вегетационна година. Тук от създаването основно ползвам продукти на Bayer. Доволен съм, не би ги сменил на този етап. Ползвам ги, може би, от повече, но твърдо от 4-5 години, 6. Пак повтарям, абсолютно съм удовлетворен. Значи, любим продукт е малко трудно да кажа, но мога да разделя според действието, примерно Калипсото и Луна. Просто те хващат много важни неща. Друг продукт, който преди малко споменахме, е бастата. Тоест, ти не чистиш от издънки, по-спокойно го внасяш, реагира с него лесно. Какво да ви кажа? Бе, има ли мирак човек,
на фона тия добри препарати за растителна защита, ефектът е добър.